Има го и в дръжки. Нещо мръсни чорапи няма ли да разхвърляш по пода? Много ясно. Просто ти кога трябва да си организацията? Вчера. Hey, I tell you what to do. Hey, need to pay your dues. Oh, don't be wasting any precious time now. Здравейте, приятели, и добре дошли в нашия нов епизод на Студио Шкафа. Днес сме в офиса. Въпреки че навън е прекрасно слънчево време, вече се усеща идването на пролетта, работата наистина ни е притиснала във ъгъла и трябва да поседим по компютрите днес. Но за сметка на това ще си поговорим за креативния процес и всъщност, когато стане трудно, как успяваме да се справим с предизвикателствата, да бъдем изобретателни, да погледнем извън стандартната рамка. Първо, ние тук имаме нисък таван, второ, ако ползваме тези 30 см от гредата, може и да стане като ниво. Добре, да е хубаво, това ти казвам, сега ще го измислим, ние мога да направим някаква измислена интарзия в пода, да не е плътен камък. Смисъл... Чакай сега. Open-minded. Сега ще го измислим. В днешния епизод реших, че ще си поговорим за креативния процес и работата зад компютър, която в действителност е огромна част от нашата работа. Всъщност, в повечето епизоди аз се опитвам да ви въвеждам в екшена на дните между обекти, между майстори, взимане на решения, реализацията, но за да стигнем до там, наистина имаме страшно много седене в офиса, някой път е дори страшно тихо, защото всички са супер съсредоточени. Когато имаме задание за проекта, ние се стремим да го спазим максимално, така че да удовлетворим желанието и мечтите на клиентите, но в същото време те много разчитат на нашата изобретателност, на нашето въображение и фантазия. Така, да приемем, че това ни е линията, тук ни е колоната, тук ни е острова. Кухнята идва до тук, но на нас паркета, камъка ни е до тук. Си мислех за рамка, но по-скоро се едно, ако тук е масата за хранене, ако направим нещо от сорта на това, което тя беше гледала около масата. Когато клиентите сами не са 100% убедени какво искат, и това е най-нормалното нещо, да се обърнеш към професионалист, за да може той да вземе целия хаос от идеи и неща, които човек харесва, и да ги организира и обедини в нещо, което е наистина домислено, красиво, така естетически издържано. Понякога и ние също не можем бързо и веднага да влезнем в как да кажа, в идеята, защото от много разнопосочни сигнали, така насоки, не винаги от първия път успяваме да хванем всъщност есенцията, така че да създадем нещо впечатляващо. Това е интересното, нали, предизвикателното нещо, да излезнеш от собствената рамка, от това, което интуитивно смяташ за правилно, и да се потопиш дълбоко в психологията на клиента, в възможностите, в това, което на първо място, на първо четене не се вижда. То е скрито и за очите, скрито е и за физиката и материята. Не да има връзка. Ами добре, ако направим кухненският плод да е този черния камък и това да е черен камък. Това ще е бежево шарено, а пък тук да сложим едно парче така зад котлоните от тоя. Ако сложим от Патагонията зад котлона, само дето най-ще пръска от разни гозби. На мен този ми харесва, дори този да използваме за пода вместо оня белия.
този. Даже тя също този го харесва за пода, да. Моята лична вяра е, че ние трябва да представяме неща, които първо на нас да ни харесват, ние да смятаме, че са правилни, смислени и наистина струват нещо, и чак тогава, разбира се, да вземем мнението на клиента. И когато няколко пъти сме стигнали до такова виждане да харесваме нещо, но клиента не го намира, не го припознава, тогава идва тази ситуация, в която ти трябва да махнеш всички рамки, да бутнеш всички стени, всички ограничения, всичко, което си представил за вярно, правилно, коректно и да погледнеш извън кутията, извън рамката, която сами си поставяме. Дори и ние сме хора и някой път се увличаме по това да използваме лесно достъпни решения. Факт, категоричен и неоспорим е, че колкото пъти клиентите са ни предизвикали да излезнем от кожата си, да излезнем от рамката, да погледнем отстрани, да предизвикаме себе си, да поставим под съмнение собствените си идеи и вярвания, сме създали страхотни неща. Днес това правим. Излизаме от рамката, поглеждаме с широко съзнание към проекта, към заданието и си казваме, добре, крачка по крачка да видим докъде ще ни доведе всичко това. Работим по проект, който се реализира на Крайморския бряг. И всъщност там има много голямо преустройство, което ни дава една невероятна свобода. Ние сами проправяме пътеката в случая, разбира се, с помощта и въображението на нашите клиенти, нашите възложители, които много приятелски ни предизвикват с това да работим с материали, които до момента не сме ползвали. Всъщност ще използваме страшно много естествен камък, дори като подови настилки, като съчетание на различни видове камъни. Нещо, което определено за мен е новост и предизвикателство, но си давам сметка, че всъщност така се раждат страхотните неща. Има много бутане на стени, включително фасадни стени, обединяване, пристрояване, промяна на пространствата, изцяло нови инсталации, ново разпределение на пространствата. Стойка за самия телевизор, която се монтира на тая кутия. Която самата кутия е... И самата кутия се върти. Да. Да, виж, тя стойката пак е това. Тя стойката е ето. Дай тази снимка и му дай сърч. Коя? Тази? Да. Ми служи да е примерно 6-3 го направи. Процесът по сътворяване на гениални неща винаги изисква задълбочено съсредоточаване. Когато имаш промяна на обемите в една архитектура и когато имаш възможности съвсем извън стандартната рамка, прави каквото искаш, може да направим всичко, тогава става страшно. Тогава е страшно и за нас. Цялата тази възможност е вълнението, което ние си предизвикваме във всеки един различен проект. Никога не изпадаме в рутина, никога не стигаме до там да
правим едно и също, просто защото всяко следващо е все по-голямо предизвикателство. Има място и ако сложиме, примерно там да е камина и кресло. Сега има ли нужда да го слагаме този дублиращ тригер? Не вече няма Добре, смисъл. няма смисъл. Работим изцяло с факти. Да. Първо и най-важно е да слушаме. И е много ценно, когато правим срещите и после обзора, да споделяме кой какво е чул. Защото, както вече сме го установили, не е важно само и кой какво е видял, ами в цялата информация, акцентите, които са споделени от страна на възложителя, как са възприети от нас. И те ни дават много различна информация, защото наистина всеки един чува различно нещо, запомня различно нещо и след това този пъзъл във времето дори ние го допълваме, сглобяваме го. Да, ценно е да се гледат от различни страни, от различни погледи, да се наблюдава ситуацията и именно нали, това е много важно, да работиш в екип. Понякога наистина човек се увлича да вярва много силно на това, което му идва на първи, като първо вдъхновение. Като първо вдъхновение, като интуиция. Не е задължително то да е погрешно, разбира се. Случва се така, че извървяваме някакъв път и накрая пак се връщаме към това, което е било първосигнално, но за да си убеден, че е правилно, ти е нужна контрата, провокацията, да подложиш под съмнение, да го погледнеш по различен, най-малкото да докажеш тази интуиция, която си имал още при първия прочит. Наистина, от опита ни, статистиката ни е показала, че доста често първите предложения всъщност са много добри. И след това, когато има желание от страна на възложителите да помислим още малко, да предложим нещо по-различно, когато го направим и имаме базата за сравнение, отново се стига до извода, че първоначалните предложения всъщност са много добри. Това е процес. И този процес наистина някой път е много слоен и изисква определено надграждане на идеите. И някои идеи частично са в десятката, но не на 100%. Не знам това дали е за добро или за лошо, но все пак разполагаме с много по-ограничено време и по-ограничен контакт с дадения обект и с клиента, докато самия клиент много по-дълго време е инвестирал да обмисля възможностите, желанията си, вижданията си. Да, от гледна точка на практичност, работата наистина е екипна заедно с възложителите, но от гледна точка на артистичност и на дизайн, всъщност тук най-големия кос е работата с екипа, с дизайнерския екип. И тези неочаквани неща, които за клиентите не са били възможни в техните представи, са това, с което изненадваме. Това трябва да се опитаме да го нагласим под някаква форма. Добре. Крис, представи ми проекта си, млади господине. Какво не трябва да виждам? Това е технически камък. Тук идеята ми за туалетката е, че може това... Дай малко по зонички да вървиме и да ми кажеш и като функционално, защото на тях това е много важно. Не съм убедена за тези и за рамката по този начин да бъде, иначе харесвам да е с рамка. Смятам, че близкият контакт клиент-дизайнер е изключително градивен процес. Да, защото в крайна сметка ние създаваме изкуство, обаче то е по задание и по желание на възложителя, не е самоцелно и нещо готово, което да може да се купи. Както някога типовите проекти за къщи. Сигурно е имало и типови проекти за дизайн. След като е имало такава конфекция в производството на мебели, най-вероятно така са били подготвени. Това е тази борба, за която аз казах, нали, ние как искаме да създаваме автентичен и интересен дизайн. Аз лично искам и се боря, аз се ядосвам искрено
за това да се налагат едни и същи неща. Ама серийността го предизвиква, индустрията, производството всъщност води до... Окей, обаче това не би трябвало да бъде дизайна. Ето тук са намесени фабрики, производството всъщност. Това е защото ти работиш с материалите на пазара, така или иначе. Да. Ако имаме само крафтърска работа, ако работим с майстори и ако нещата са изцяло създадени от ръцете на малки екипи, тогава тази уникалност и този истински автентичен, неповторим персонален дизайн ще бъде такъв. Факт е, че живеем в време на конфекция. Да, но в крайна сметка въпрос пак на боравене с инструменти. Тоест ти естествено, че ползваш материалите на индустрията, обаче начина на комбиниране, начина на провокация, малко крафтърство, малко така нестандартен подход могат да направят нещата да бъдат изключително така, как да кажа, автентични и уникални. Ще е по-готино, ако има малко повече текстура, въпреки че това има текстура. Не е зле, може би. Сложи самокачен таван. Да. Този климатик. Да. Тук е моя позицията. Мисля, че има достатъчно място, но ако мисля, че мога да има проблеми, да знам, на 10 см. Някъде има нужда от малко изкуство. Дай да сложим едно парче вертикално, примерно 80 или 100 см широко по цялата височина и от него надясно да сложим, примерно, или тапет или нещо. Чета книга от известно време, почвам, но така сутринта си мислех и тази линия за мисията, която имаме ние като бранд, като фирма, като интериорно студио. Каква е мисията на Студио Шкафа? И въпреки, че в годините много пъти съм си задавала този въпрос, формулирала съм различни, така да се каже, послания за това каква е мисията, мисля, че мисията ни е да създаваме неповторим, автентичен дизайн, който има доза художествена, не доза, много голяма част художествено оформление. Нещото всъщност, което ме ядосва в реалността в България е, че дизайн наричат неща, които са абсолютно, как да кажа, лесно преповтарящи се, плод на индустрията, така да се каже, влагане на едни конкретни материали за едни конкретни визии. За мен това не е изкуство и не е дизайн и всъщност смятам, че това, в което аз горя и това, което моята работа и студиото и екипа искаме да постигнем, е да наложим стандарт за дизайн и този стандарт да бъде наистина автентичен дизайн, който да носи изкуство в себе си. И тъй като се стремим именно към това автентичност, която проистича от характера на пространството, характера на клиента, характера на цялостното задание, функцията и красотата взети заедно. Една е такава правоъгълна и две тесни от двете страни се едно. Добре, направи го 30 на 110. Ай сега това го копира и от другата страна. Ако моята мисия е да създаваме изкуство, неповторимост и уникален дизайн, то няма как всеки следващ проект да не е предизвикателство, което да ни кара да излизаме от собствените си рамки, ограничения и възприятия. Все по-трудно става, колкото дизайни да сме си харесвали, да сме си мечтали и да сме бленували да сътворим, сме ги направили. И всъщност главното е чувството за естетика, което аз, колегите имаме в работата ни. Това е водещото, но всяко следващо трябва да надскача тази рамка. Да излиза, да надгражда, да допълва, да провокира дори и нашето усещане за възможно. Кое е възможно? Има ли невъзможни неща?
И истински се бунтувам срещу това да бъде унифицирано, да бъде вкарано в рамка, да бъде едно и също. Това не знам от кого е наложен тенденциите в интериора. Що за... Но търговците, разбира се, защото те изготвят перспектива, тенденции. Превзето е положението на пазара. Цвят на годината, какво сега? Ако цвета е розово, дай всички да ходим в розово. Да, това се очаква, защото да то ни се сложат знаменца, как се казваха, чердарчета, пионерчета и да тръгваме с цвета на годината. Дава идеи. Моля ти, защото ще го заимстват. Този дизайн, който създаваме ние, понякога е обвиняван, че е амбициозен. Добре. Случва ни се да го чуваме. А истината е, че ние точно това целим. Не, в никой случай не е лошо. Ние това целим, точно защото когато имаме амбицията да създадем истински дизайн и насреща имаме възложител, който ни е потърсил точно за това, нещата се получават в сферата на наистина изкуството, а не просто в комбинирането на неща от каталози, които добре си пасват и които биха били еднакви в множество домове. Тези са много симпатични. Това е цялата линия да я видя. Тези с кръгчества, да. Моето послание е такова. Търсете автентичността, провокирайте себе си, провокирайте клиентите си, разбира се, винаги с добро, без скандали, моля, защото това са едни процеси, които ако човек им даде наистина достатъчно време и внимание, се случват прекрасни неща. Много, много красиви дизайни се създават и след това смятам, че не ние ще гледаме международните издания за вдъхновение, а пък те ще гледат това, което ние в нашата много малка общност България създаваме, независимо от... Имаме страшно талантливи артисти сред нас и смятам, че трябва да бъдем просто по-смели. Просто искам да поощря всеки един човек, който се изявява в сферата на интериорния дизайн, да търси точно това. Нещо, което отличава неговия продукт от всички останали и към това да се стремим всички. За нас природата е голямото вдъхновение, което е неизчерпаем източник на комбинации на цветове и материали. Не сме само ние, не сме го измислили и ние. Ясно е, че света функционира така, за да се чувстваме добре. И всъщност никъде в природата няма гладки, плоски повърхности до безкрай, докъдето ти стига погледа. Въпреки че индустрията се опитва да го наложи това нещо, напротив, в природата има страшно много съчетаване на текстури, на цветове, допълващи. Добре, искам да кажа, че новия ни офис ще има цветове, ще има текстури. Може би това е последният епизод, който снимаме тук, приятели. Не се знае дали ще го видите този офис втори път, следващ път. Не се знае. Близо сме до преместването. Искам да поговорим. В този смисъл. Давам едно послание към Вселената. Той ще отнесе декорацията. Ето и декорацията Вселената също се включва. Ако има човек, който много харесва нашата артистична атмосфера на този офис и иска да наеме това пространство, с радост ще направим контакт с хазяите. Ние не си тръгваме от тук с лошо, даже напротив, смятаме, че това пространство ни е донесло много късмет, много, моите деца казват, има аура. Смей се ти, ама младите ще разберат за аурата. Има и магията тук и понеже на мен наистина ще ми скъса сърцето да приведа всичко това в базови настройки и да боядисам в бяло преди да си тръгна, ако някой го хареса точно в този вид, да ми се обади. Обадете се на телефон 17453. Да. С DMS. Спасете визията на този офис. Спасете мазилките на офиса. Не е галерия. Личен дом е и място, на което работи някой, който ме да прави цигански колела. Да, и това. Но виж, в цялата работа дамата, която е дизайнер, е корейка.
Ама от Южна Корея, нали? То става ясно веднага. Добре. Северна. И в това място, в което архитектурата е тотална даденост. Добре. И най-вероятно... Много харесвам парцалчетата по тавана. Не един са парцалчета. Клиент не би ми разрешил да ги направя. Това е нещо, което е свързано с тяхната история. Това е изкуство, арт, инсталация. Добре. И виж как на фона на тази класическа архитектура, стил брутализъм, в същото време са извадени топлите тухли, има твърде много прозорците. Естествено дърво, растера на тези типични чикагски прозорци е оставен. Има колекции навсякъде от керамика. По много интересен начин са комбинирани мебелите, които до някъде може да бъдат обвинени в минимализъм, но същевременно има толкова интересни десени и съчетания на материали и тези цветни пана, защото тя е очевидно текстилен дизайнер, тази арт инсталация горе, която разнообразява, всъщност показват, че дори в такова пространство, което е нещо като голямо хале, може да се случи много по-различен дизайн. Не типичния индустриален, различен дизайн е минималистичен посоката и всъщност, ако искаме да бъдем интересни, ако искаме да вдъхновяваме, наистина не може да правим повторяеми и еднакви неща, а да излизаме от стандартите и от рамката. Епизодът ни приключва днес тук. Връщаме се към компютрите. Сладки приказки и следобедно кафенце, няма повече време. Надявам се по някакъв начин да сме ви вдъхновили и да ви е било интересно да застанете с нас зад кулисите на работния процес и всъщност да разберете точно какви са разсъжденията ни, когато работим по проектите. Не е лесно да създаваш новости, но за сметка на това е изключително вдъхновяващо, когато се обърнеш назад, погледнеш работата си и всъщност видиш, че нещата, които създаваш, са иновативни и са различни, вдъхновяват хората. Благодаря на всички хора, които ни връщат само позитивни отзиви за работата ни. Изключително удовлетворяващо е точно този процес, да знаем, че работата ни не е самоцелна, не е безмислена. В никакъв случай тя не е само заради покриването на разходите и трупането на печалби. Напротив, смятам, че това е наистина мисия, която удовлетворява смисъла на нашето съществуване. И аз лично съм супер щастлива, че съм го открила съм съмишленици и заедно вървим напред в този наистина интересен път. Пожелавам ви прекрасна неделя, да има вдъхновение, да има слънце и ви очаквам следващата неделя тук в студио Шкафа в 10 часа. До нови срещи! Чао!